Другия път. Имаш още да учиш. Крато се, стари друже. Войната се разви добре за нас. Но тя не е достатъчна. Истината е, че нашият полис трябва да върви нагоре. Ще трябва да говоря с Болето и да ги убедя в правотата на нашата кауза, но имам няколко конкретни идеи за разширения по Черноморието. Предвид нашият нереализиран потенциал в военно естество след войната с персите, мисля, че това, заедно с стенохорията, ще бъде достатъчен повод да се увенчае с успех нашето дело. Самата експанзия не е достатъчна. Трябва да знаем, че територията, в която отиваме, може да ни издържа за дългосрочен период от време. Стенохорията е нещо реално и то ни притиска. Затова вече съм задействал плана, но ще ми трябват 3 или 4 души съгледвачи, които да отидат до една от нашите черноморски тържища. Това може да сте твоята дружина или изследвате региона. Казах на момчетата, че след мисията в Египет най-накрая ще получим земя в полиса. Знаеш, че съм с теб, знаеш, че съм готов да гласувам с теб. Но трябва ли да се бием още? Добри ми друже, само мъртвите са видяли края на войната, но не се тревожи, земята, която ти обещах, ще ти бъде дадена. Всъщност тя вече е подготвена, но едно добро действие, което е направено пробоно, ще прозвучи по-добре в събранието, когато издам тази петиция за това да станете граждани на полиса. В случай, че вие намерите нещо, което е прилична стойност в новите земи, но все пак не е задължително нещо, което държавата ще изисква, може да си го задържите за вас. Екстра. След колко време трябва да се подготвим? Веднага. Уредил съм всичко. Има кораб, който вече ви чака на пристанището. При първи петли можете да се насочите и да тръгвате към Черно море. Договорихме се. Договорихме се. А сега трябва да те оставям. Чакат на държавни дела. Довиждане, Полемар. И нека попътните ветрове бъдат с теб. Аз толкова много ви харесвам, но би било ужасно, ако ветровете на сполуката се превърнат в ветровете на възмездието, ако се разбираме правилно. Сполай ви! Натам сме. Дръжте редицата. Непознати земи сме. Още един хълм сме там. Клеоне, започваш да свикваш с немническата работа, а? Трудно му да се свикне. Ще до картала се. Тракия! Момчета, нека починем малко. Лагер! Стягаме лагера! Разкачвайте се, момчета! Беше изморително. Дълъг път. Сатрис, колко ни остава? Трябва да обходим хълма и местността. Не, влязахме ли много дълбоко в тези земи? Много дълбоко сме, но такива са заповедите на Полемарха. Полемарха не каза ли, че след Египет получаваме земите?
Каза Клеоне, но знаеш, той може да ни даде много, може и да ни вземе много. Човекът е политик, Леоне. А ние сме войници. И при това наемници. Подкрепи се, Клеоне. Успокой се. Имаме да минем Хълма, след месец ще гоним жените в Гърция. Момчета, пакетирайте се, след малко тръгваме. Тракиецо, направи добър избор, че ни водиш. Голяма победа. Добре се ви. Още много такива победи. Ей, жив и здрав нашият сън за победата над враговете! Да живее! Да живеем! Ройгос! Казвай какво става. Видях Емини. Елен е тук. Да. Как се посмели да навлязат толкова навътре? Не знам. Нали са по крайбрежието? Какво търсят по нашите земи? Сигурен ли си? Да. Какво ще правим? Ама док, знаеш какво да правиш. Леоне, тук ли си? Какво е това? Тракийски лагери. Тракийци. Толкова навътре ли влязохме? Изглежда празно. Какво се е случило? Най-вероятно са напили и са изпопадали из гората. Лемархът не ти ли каза, че каквото намерим може да задържим? Това, че го е казал, не го прави правилно. Аз ти бе. Ама док, твоите хора, поведи ги от тук, атакувайте ги отляво. Ние ще ги атакуваме от другата страна. Айде, момчета, да им покажем кой владее тая земя. Това не е редно. За вас не е редно, за мене си е редно. Стига толкова. Клеоне, остави ги. Остави ги.
Колко ли ще е взел на тържището, а? Клюне за тебе!